Та, не знам колко голям фен си на Майнкрафт. Ако не си, страхотно. Това ще е твоя ден, защото днес ще унищожим всичко в Майнкрафт. Здравейте, аз съм Шаро Хекс, мен е Фрото и добре дошли в днешният епизод на Майнкрафт. Но ще унищожим света. И как по-точно? След всяко вдигнато ниво, когато чупя, чупенето ще се увеличава и увеличава и увеличава. Така до максимално 30-то ниво, когато чупенето ми ще бъде максимално голямо. Често казано, нямам идея как точно ще стане това, но е време да се вземе за работа. Разбира се, ако имате идеи и предложения за следващи Minecraft предизвикателства, може да ги напишете долу в коментарите. Разбира се, ако искате още от тези клипове, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да не сидите всеки ден. Фро, какво друго ще се случи днес? Какво? Освен, че ще правиш големи дупки. Маняка не е загрял. Днес хора е шоу матча с Gotio по мобилна лига. Така че в 20.00 може да заповядате във Facebook страницата ми, където аз, Фрото и моите съотборници ще победим, надявам се, отбора на Gotio. Все пак хора, ако желаете да се посмеете и да се позабавлявате с нас, може да заповядате на стрима, който ще бъде в 20.00, пак повтарям, във Facebook страницата ми. Така че ще ви очаквам. А сега е време да вдигнем първото ниво. Така, първото чупене ще се разшири чак на пето ниво. Така че ще трябва да изнасиля малко овце. Мале, в погрешен завой ли или в някой друг брутален филм беше, мисля, че плюе на гроба ти, имаше една сцена как един такова овца. Май не беше в погрешен завой. Еми, значи май беше в плюе на гроба ти или не съм сигурен. Този филм е брутален. Аз предлагам да си направя обаче и каменни предмети. Като цяло, не знам това дали ще ми помогне с... забравих да си направя такова. Аз си заязах и крафтинг тейбъла. Фъкъпнах. Да направим една кирка. И мисля, че това ми е достатъчно. И трябва да си направя обаче печка. Ето така, правим една печка. Правим и една брадва, за да вкарваме повече демидж на мобовете. Опа, само и така няма да стане обаче. Опаля. Да пекне малко храна. И... за момента чупя само по един блок. Трябва ми още малко нива обаче. Откъде? Горски пожар! Овце! Мале, паднало се май само овце да изнасилвам днес. Аба ще ям сурова храна, не ме интересува, не мога да тичам. Бум! Очаквах доста по-бързо да вдигна нива между другото. Така. Сега това да си го взема. И крафтинга ще си взема за всеки случай. Чакай, трябваше да направя нещо преди това. Една кирка. И да се заемам на пътешествие за вдигане на нива. Добре, че го чупи с брадва, че направо ми се ревеш, като гледах с тази кирка, как го чупиш. Така, на тебе винаги ти се реве, това не е хубаво, Фро. Ето! Виж, кончетата дават май доста експи. И крави отясно. Елате, кравички! Да ви дуя. Малка кравичка! Не, бе, не остига, бе. Ще убива баща и майка и... сигурно леля и. Готово замина. Не на насилието на бебетата. Брат, добре, че коня не мерита като в Red Dead Redemption, иначе... А той коня не дава XP. Опа. Как бе? И не ми даде. И аз ще убия още един кон. Чеже, много добре да херитеше. Да, ама много малко. Еми да се надяваме, че в следващите апдейти ще ритат кончетата. А пчеличката Майя. Ето, така, 5 левел. 5 левел. Чакай, забрал съм да го включа. Така, вече е 3 на 3. Май. Моля? Да. Виждам колко се получава в правенето на дупки. Защо? То се активира по друг начин. Аха. Аз съм къртица. След 11-ти дубъл разбрахме как. Важното е, че разбрахме. Брат, виж! Аз съм господ! Ами, трябва да сляза надолу. Ето така. Чакай, ще ми даде ли експито? Да, оти. Добре. Ей, сега ще вдигнем бързо-бързо и следващото ниво.
Давай, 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 давай. Дай ми още. Дай ми още, батко. Гери, какво става? Кажи ми после, че не съм господ. На следващия левел колко? Мисъл... Ами... Нямам идея, но е чак на 10-ти левел. Е, сега има мобове, давай. О, да, всъщност сега има мобове. Което обаче е малко... А, чайте и това да го... Да поставя ето така пътечка. Опа. Махна водата. И водата пия. Добре. А, мобове. Тъй, скелетани. Аз обаче нямам брони между другото. Ще е хубаво да си направя. За това ти казах да изпечеш айрон. Колко имам? 5. Сигурно да. А, 3 имам. Що няма стигне за нищо, бе, маняк? Е, поне за един щит. Или той как се правиш? Гениален си. Не, знам. И сега с книжката, защото иначе... няма да коментирам. И е време за бой, нали, Фро? Да. По-скоро тебе ще бия. Няма, няма. Ева тука. Абе, дали ги биеш, ако такова? Какво? Ако шифнеш, ще им правиш не, не ги бия. Не. Им правя демидж. Свежа е яко. Така. Значи, какво правим сега? Аз очаквах да е с кирката. За жалост обаче нямам този късмет и трябва да се шифти. Иначе мислех да се пробвам на Ендър Драгана. Но сега по-скоро искам да видя как е работата като картач и колко бързо мога да къртя. Ооо, изи левел апгери, какво става тук са? Кое беше това под земята, бе? Какво? Тето не излизаше на слънце. Това под земята. Ми, ти май. Искам да видя след като вдигна 300 ниво, за колко време ще успея да намеря диаманти. Но преди това, разбира се, трябва да го вдигна. А 30 нива... По принцип се вдигат лесно, ако имаш ферма. Ако нямаш, става ето това. Изнасилване. Глей, глей, глей. Ако имах меч, щеше да е по-добре. А, Фро, мисля, че... Прекалено съм много. Да. Давай, картица режим. Аз забравям по кой съм бил. Щупи ми се. Щупи ми се. Давай, давай бързо. Чакай. Един меч и почвай. Ето меч. Дървенията. Оу. Еми, горе-долу. Става работата. Абе, то по колко сърца им вкарва, той чудо, бе. Ето много. То с едно сърце да ги бия. Десето ниво. Време да си тръгвам. Гей колко излезнаха. Гей колко излезнаха, бата. Видях. Мишки гадни. Давай бе, първи дупка надолу и картица му. Стой. Айде. Я да видим сега колко ще щупим. Нека сляза малко по-надолу само. Оу! Колко 5 на 5? Еми... Доста си е! Майчице мила! Качи вече 11 лева. А хубаво са го направили обаче, че... А, не се чупи надолу, защото щях да пропадне иначе. Лежеш да умреш. Не, щях да стигна до... Бедрока и до там. Гледай колко бързо се вдига така. Бом, бом, бом. Оп. Опа. Майко мила... Това е много яко. По принцип има един дата пак, който е за нещо като дрил или бургия. Осъзнаваш какво ще стане, ако падне пясък отгоре? Да. Така. Аз викам с къде ти. Излязохме. Добре, пробихме много голям тунел. А сега ще имаме възможността да изкопаем още по-голям след 3 нива. Но аз предлагам преди това да си направя каменни неща. Даже, защо не железни? Имаме желязото. Не много. Така. Има, има. 7 желязо ще стигне. Атко! Не гръмни, бе. Ей.
Изнасилване! Изнасилват ме! Абе, добре. Няма ли да става ден? Защо за Бога има толкова молбове? А, така, изненадах ли ти? Изненадах ли те, мизерник малък? Ама аз не мога да ги сплитна. О! А, е това ми хареса, не ми хареса. Айде още един и половина. Е, сега трябва да го вдигна се този лейв, надявам се. Ама още такива идват. Ама, защо? Не е ли ден вече? Не, още вали. Е, какво като вали, бе? И тук като вали пак спълнва. Не. Той все едно е нощ. Не. Това са лъжи, не е така. Да. Какъв Minecraft плеер си. Добре. Последен паяк. Айде. Готови сме. И нека силата бъде с мен. Така. Бум! Майко. Това беше добро. Сега. 7 по 5 е май. А, знаеш кое ще е още по-добро? Да си нафармя така дърво. Е така, изи. А, има мозък в главата. Аха, има батко. Така. И сега да слезем малко по-надолу и да започнем да се подготвяме по-стабилно за битката с Дракона. Така. След като вдигна 300 ниво, ще си дам 2 минути, за да намеря максимално много диаманти и да се подготвя. Гледай какво става, брат. Тук има много желязо. Гледай какво става. Ма изпускаш желязото, не си го откош. Еми, за какво ми е желязото? Аз по-скоро диаманти ще... Ама не, също, справ си. За момент си ти трябва желязо. Да. Е, не го изпускам, събирам го. А, добре. Как да си взривите компютъра? Опа! Я гледай какво намерих. Е, тук вдигаме нивото сега. 3, 2, 1. Айде! Така. Айде, ама нема. Е, сега ще го вдигна. Виж какво има тука долу. Ох, шит. А, какво е това, бе? Това е едно рядко срещано създание, което мога да си го сложиш в аквариум. Мога да го вземеш с кофа с вода. А, и е много яко. Тос пък излезе ли, бе? Кога се научи да плуваш, бе? А, спешно... Да, спешно трябва да си изпека храна, обаче. А, една пържолка, за да регенерирам. И вече съм 20-то ниво, между другото. Сега да не шифна без дискъм, че ще ми щупи всичко тука. Но ще ми скефи да си имаш къща изведнъж по поръчка, шифнеш и до фан. Аааа. Не има къща. Да. Така. Храната ми е по-важна, честно казано. Я го виж. Той е малък шебек. Между другото, ай сега да използваме чита на новата версия. А, правим това. Включваме така. И South, West, North. 1, 2, 3, 4. И нищо. Добре. What? Абе, съшифме. Аха. Съшифте и не знам колко ми е нивото в момента. Ми, май 9 на нещо. Май по 2 тики такова. Само знам, че на максималното ниво ще бъде гигантско. Така, аз предлагам и едни айрон брони да си направя. И другите... Другото желязо ще го оставя. Ето така храната. И сега е време да видим какво ще стане. Мале, чак натам чупи. Не знам колко блока са това. Айо, тръмвай. Браво, мерси. Продължаваме нататъка. Слизаме на... Не, нивото на диамантите ще е последно. Майко... Вече се капърша с 5 FPS обаче. Да. Стана много... О, и тука трябва да има някъде диаманти, между другото. Емералд намерих. Леле, леле. Проблемът е, че другите роди не дават XP. Ау, ау. Гей, брат.
Как да се си сипеш компютъра през 2021 година? Майнкрафт. Гери, експито. Звука е брутален. А! Фродо! Време е! Да видим дали толкова ще стане. Е, не всеки път работи. 1, 2, 3, 4. Нали там нещо Northwest? Да, тук гледам. Ама не всеки път работи. Просто тъкни един шифт и ще разбереш. Ами айде. Ами този път нямаше диаманти. Ист. 1, 2, 3, 4. По принцип знам един друг бък, който не е бък по принцип, нали това си от играта. А! Здравейте бе! Дева. Един. Един. Но знам един друг, който пак е така около 90%. И се намират мега много диаманти. О, опитах се да шифна. Лошо. Incoming. Готово. 11. Наседен на 11. Бум! Изяз водата. Леле. Това ако беше на моят компютър, просто ще чуваш как просто лети. Щеше делото това като мемета, дето като го запалеш и... Да, буквално. Емералд намерих. Лети малките маняци. Леле, колко са много! Помощ! Брат, тия ще ме изкълват. Не ти бият нищо, бе. Виж ги колко са нахални малки. Не само го сега, давай. Добре, да ще спрете ли? Ох, това са най-досадните мобове в Майнкрафт, кълна са. Това са Кирил, Методи, не ги убей. Е, уби Кирил. Ай, умрете, бе. Добре, два. Аз почти вдигнах 300. Аз не ги виждам. Има толкова много блокчета, гледай какво става. Гледай какво става, човек. Опа, лава. Да. Аз се тръгвам просто. Това е нереално. Това е проклятие. Тръгни на другите. Още такива. Оставете ме на мира, бе! Праче ми щадат, много са. Тръгвам се. Искам крипари. То тук съм изтървал нива. Чакай малко да сменим посоката, че... Леле. Не знам колко блокчета има на земята, обаче съм хипер мега много. Ау, тук имаше такова. Ако удясно да ги се вреше експито. Изпуснаваме някъде. Чакай, аз вече не виждам какво се случва. Един левел. Айде, ние сме. Гери. Умря ли? Кво стана, бе? Едно FPS, окей. А какво открих? Какво е това? Такива изумруди някакви, откъде да ги знам? Има казина. Изумруди. Пиче, ясно. Аз мисля, че това няма да сработи добре. И че няма смисъл да се пром да търся диаманти така, защото компютъра ми казва не. Абе, компютъра ти на колко години е? По-млад от тебе, повярвай ми. По-млад? Ау. Може би аз се сещам защо има такъв лаг. Ако включа с повече рам играта, може и да станат нещата. Леле, майко. Много айте ми се струфат просто. Така. Добре, аз предлагам сега, тъй като диаманти определено няма да открия. Аз предлагам да отида в Енда и да се опитам да убия Ендер Дракона така. При положение, че ще използвам като чит това, че мога да чупя отдалеч онези, които го хилват по принцип. Така че нека се пробваме. Чакай, бе! О, помислих, че умрях. Малкият ми зерик ме блъсна. Докато исках да си включа това отново, защото... Разбирам те. Да. Нямаше как да вляза в Stronghold-а, докато той нещо е включено.
Понеже чупя всичко. Гей! Брат! Стой! Забравих, че има ендърмени. GG. Брадвата. Не гледаме към ендърмените, не гледаме, не гледаме. Вие сте приятели, нали така? Я пробвам тук, пробвам тук. Малко по-нагоре. От тук, от тук, от тук вече можеш. What? То не го чупи него! Това е измама! Ца? Не, лък. Ням лък. Ева. Ау. Всичко маха вода, ето юно и... Страка ли трябва да го счупя, бе, брат? Да. Или... Тото и не се чупи. Ма някакъв бъдна. Приближи се още малко. Не мога да ми... Аз предавам клипа до тука, благодаря, че гледахте това. Не мога да чупя вече, нямам нива. Това беше клипа. Абонирайте се там, това е. Sad face.